едно от местата в България, където има най-сигурни доказателства исторически за присъствието на Готи, това е Никополисът Иструм и неговата територия. Историческият избор в този случай е най-важен, защото от Йордане знаем, че готите на Вулфила, т.е. става дума за 4 век, се заселват в близост до Никополис, в предпланините на Хемус. Това е времето, когато доста силна е готската вълна, която залива и целия Балкански полуостров. И тогава много от тези готчи са настанени като федерати и остават в границите на днешна Северна България. По археологически данни до този момент, все още, въпреки тези дългогодишни проучвания, нямаме някакво сигурно доказателство, че тук в самия град, в границите на крепостната стена, живее готско население, което обаче не изключва, разбира се, и някакво такова присъствие. Със сигурност обаче територията е била населена, доказателство за което са някои находки, които се откриват на различни места в проучени късноримски вили, в проучени некрополи и като случайни находки. Едно от местата, където се предполага, че вероятно е заселена по-голяма група и може би това са точно готите на Вулфила, това е место на около 20 км от Никополис. Това е кариерата за камък на Никополисът Иструм. Тя е разработена още в началото на II век, но през IV век също продължава да бъде населена. Имайки предвид, че в извора Йорданис допълва, че това е едно бедно население, трудолюбиво население, население, което живее уседнало на едно место и на което, нали, императорът е дал препитание, е много вероятно точно там да са били заселени и тези готи, да са настанени там и да им е създаден някакъв поминък. През годините така се отричало влиянието на готския елемент и готската култура върху съвременните български земи, населението в тези земи. Това е една преинтерпретация, в никакъв случай не може да се приеме като твърда научна хипотеза. Не може да бъдат отминати три вълни готски, които заливат целия Балкански полуостров, особено земите на север от Стара планина, днешна Северна България. Първата вълна е около 250 година, 251, когато готите на Книва са в тези земи. Следващата вълна е в последната четвърт на IV век, когато са готите и тогава и готите на Вулфила се заселват тук, като федерати се настаняват тези готи. И следващата вълна е времето на Теодорих Велики, което е последната четвърт пък на V век, а когато дори Нове е столица на готския крал Теодорих. Идвайки с войската и с войниците и последния път и с своя крал, заедно с тях се движи едно огромно население. Това население, заселвайки се тук, разбира се, че влиза в контакт с местното тракийско население, влиза в контакт с останалите етноси, които живеят. Основно това са и италийско население, войници, нали, които са оземлени и служили военната си кариера, източно население, което е настанено тук, това са търговци, занаечи. Така че можем да говорим за едно смесване на култури и, разбира се, оказване на влияние едни на други тези етноси във всяко едно отношение. Така като се разходим във времето, най-важното е това, че Вулфила се заселва тук, в централна Северна България, и че тук той създава готската азбука. Много са находките археологически, които доставят удовлетворение за археолозите, но тогава, когато бъде открит паметник, на който да има, да намерим писмо, дали това ще бъде някакъв артефакт, свързан с праисторическата култура, нали, с тази най-ранна писменост, дали това ще бъде някакъв надпис, който да на старогръцки или на латински, нали, който да дава някаква информация за живота в един римски град, дали това ще бъде един средновековен паметник на старобългарски, който да дава представа за живота и културата, да кажем, в един манастир, или ще бъде някакъв надпис, в който ще бъде намерена една дума, която да ни издава германски етнос.
етноси, която да ни говори, че тук са живяли готи или че тук са живяли келти. Това са изключително ценните паметници, върху които ние стъпваме и ние сме сигурни, и те са ни идеалното доказателство за смесването на културите, за влиянието на културата на различните етноси в различните времена. Епископ Вулфила е първия голям просветител и книжовник, живял по българските земи. В късната античност, през 4 век, в 348 година, той се преселва начело на готите християни, които по-късно наричат мизийски готи, близо до Никополисът Иструм, и тук установява първата християнска готска общност на Балканите. Превежда Библията на готски език от гръцки, създава готската азбука въз основа на гръцката и няколко знака, които адаптира от руническата. Вулфила е енциклопедична личност с ренесансов принос в културната история на Европа. Той на практика осъществява една културна революция в развитието на готите, като на практика не само ги християнизира, но и създава тяхната литературна традиция. Той е един архетипен герой в развитието на културата и цивилизацията по българските земи. Защото след това подобен културно-исторически подвиг извършват светите братя Кирил Методий, техните ученици и особено Климент Охридски, който създава кирилицата, и още много други книжовници и просветители, живяли през средновековието до наши дни. Когато идват славяните и прабългарите, те заварват както и старото тракийско население, така и отделни общности готи, включително и готите на Вулфила, по-скоро техните потомци. Това са книжовни хора, просветени, християнизирани, които вече няколко генерации живеят тук и разпространяват християнството. Така че новите заселници срещат стари християни, разбира се и латини, и гърци, но и готи по нашите земи. И тук има една приемственост в създаването на азбуките, защото при създаването на кирилицата нашите изследвания доказват, че са използвани не само гръцката азбука и някои прабългарски тънги знаци, но също така и елементи от готската азбука. Включително имената на буквите, да кажем при готите първата буква се казва АЗЕ в азбуката на Вулфила, а в кирилицата е АЗИ. Втората буква е БУКИ в кирилицата, а в при готите БИРКАНЕН. Но и БИРКАНЕН и БУКИ, съответно в готски и в славянския, значат не само брези или буки, но и писмена. Нещата, които са останали, разбира се, са следите в кирилицата, славянската азбука. Това са няколко писмени знаци, графемно
в Бъто и в Чъто имаме най-големи съответствия в имената на буквите и в отделни думи в българския книжовен език. Най-известната е буквар. Значи, ние имаме при чернолизец хабър букарчета, а на готски букарай са точно книжовниците. Тоест, една такава основна дума, която показва българската книжовност и просветеност през вековете, е всъщност с готски корен. Вулфил е създал първата християнска мисионерска азбука в света. След това имаме подобно творение от Мезроп, тъй като и неговата азбука е християнска и мисионерска, и разбира се, Кирил Методий.